Здравейте! В момента, както виждате, извършваме процедура по лазерна епилация. Третираме зона крака. Процедурата за мен в момента е изключително приятна, напълно безболезнена, това ви го гарантирам. И освен това, тя се осъществява посредством най-иновативният лего-лазер, който съществува към момента. Любопитното, което ще ви споделя е, че лазерът може да се използва по всяко време от годината, т.е. процедурата е подходяща през всеки сезон. Така че дори ако лятото имате ден, това не е проблем да се подложите на процедура за лазерна епилация. Освен това, тя е подходяща за всички желаещи над 14 годишна възраст. Както споменах, напълно безболезнена и какво по-хубаво от това да направим нещо приятно за себе си на нашата си територия и то с най-добрата техника. Възползвайте се, доверете се и мисля, че ще останете много доволни, защото професионалистите тук ще ви информират и обгрижат.